Симеон е само на 8 години, а вече има десетки купи и медали. Преди година стана шампион на Европейския съюз за деца до 8 години, а преди това грабна сребърен медал на континенталното първенство по ускорен шах в Нови Сад. И изненадва противниците си, когато те смятат, че са по-добре или че всичко е спокойно, той ги изненадва с някаква изключителна идея. Просто това много ме впечатлява. Преди 3 години момчето случайно е записано от родителите си в детската шахматна школа Пловдив. До тогава то не познава правилата на древната игра. Първата му среща с бъдещите треньори е стъписваща. Симеон е върнат обратно със съвет да научи как се движат фигурите по дъската и тогава да заповяда отново. След 2 седмици детето отново е в клуба, след като баща му е показал основните ходове. Още тогава съзрях огромния талант на Симеон в шахматен, защото ми направи много силно впечатление, че той се опитва да синхронизира вече 2 фигури, за да обяви мат. Докато с другите деца бяхме още на идея как да обявиме с една фигура шах и мат. Долу в квартала, някакси така, като бягаха всички дечица и той вика, аз съм къщичка, и не му се бягаше много. И решихме да се насочим към този по-така ленив спорт. Така си мислехме, че е ленив. И затова се насочихме към шаха. Симеон е най-малкият в школата, но бързо започва да печели победи над батковци и каки. Никой в семейството му няма шахматни заложби. На черно-бялата дъска Мони получава важни житейски уроци. Че мога да печеля и аз не се разстройвам, когато губя партиите и това ме запали. В училище имаш ли любим предмет? Да, математика и много ми е лесен просто. С тато вкъщи играеш ли шах? Да. Аз вече го бия. Да. Баща и син пътуват със семейния автомобил до Виена, където Симеон печели 9 точки от 9 възможни и става европейски шампион. Това беше в Австрия. В Австрия през последната партия играх с един. Мой ще стана реми, ама спечелих. Какво се случи тогава? И той ми имаше атака. Аз някакси се защитих и го направих една комбинация и той се върза на нея и спечелих. Стана по-инат. Аз понеже съм откровен и явно това му помага и когато играе и със сигурност иска да спечели и по някакъв начин преди допускаше да загуби, било то в игра или в някаква надпревара долу, когато си играе с децата, но сядайки на масата, този инат му помага, защото стои до последно. Треньорките са му забранили да играе за реми и това до някъде прави по-красива играта. Участието на Симеон в международни състезания е изцяло за сметка на семейството му. Когато се играе класически шах, се играят 7-9 кръга и едно състезание може да бъде 9 дни. И вече това са сериозни инвестиции за хотел, за храна, не само на състезателя, но и на придружителя, който в случая ще бъде негов родител. Обикновено баща му го придружава и са сериозни инвестиции. Малкият шахматен шампион от Пловдив се нуждае от финансова подкрепа, за да участва в международни състезания през 2017 година, включително на световното първенство в Бразилия. Всяка помощ за покриване на разходите за пътя и престоя е добре дошла. И много точен отговор.